Здравейте, захарчета! Идеята ми, нали, здравейте, захарчета, и добре дошли в четвъртия епизод на нашото захарно лексикон. Интерпретирам в момента. В което представяме хора, неизвестни на цяла България. Трябва да бъде така. Но хора известни за нас, хора, които ние цениме, хора, които са направили много за нас. Герои? Да, общо взето герои. И нали, в днешният епизод представяме човекът, заради когото, това дето малко си говорихме, диабет без страх за първи път истински полетя. Човек, който за нас е просто Батевенци, но който видяхме в различна светлина. Той е човек с професия, човек с умения и който пази нашето въздушно пространство. Може и с нестандартна професия за всички. Да, с нестандартна професия за всички и който пази нашето въздушно пространство. Представяме ви Батевенци, примерно. Да, и който е пилот на какво? Ел-39. Ел-39. Ел-39 пилот. Значи, това е човек с професия, с умения, С нестандартна с професия. нестандартна професия. С умения, които не всеки има. Така, значи, човек с професия, човек с нестандартна професия, с какви умения каза? Нестандартни умения. Пак. Не. Много се повтаря. Необикновени. Значи, човек с нестандартна професия, необикновени умения. Човекът, който пази. Това, ама нещо друго казвам. Няма значение. Човек, който Пази нашето въздушно пространство. Именно представяме ви. Батевенци! Там-тарам-там! Саша, записваме ли? Здравейте! И добре дошли в нашия четвърти епизод на захарното ни лексиконче, в което каним хора неизвестни за цяла България. Трябва да бъде така. Нас купите. Хора, обаче известни за нас. Хора, които ние ценим. И хора, които са направили много за нас. Хора, които ние уважаваме. А именно днес с нас е човек, който за нас просто е Батевенци. Но ние го видяхме скоро в друга светлина. Той е човек с нестандартна професия, с необикновени умения. Човек, който пази нашето въздушно пространство постоянно. А именно, представяме ви Батевенци! Всъщност, ти го каза преди малко, но пропусна сега да го споменеш, но ние за първ път полетяхме благодарение на Батевенци, нали така? Така е, да. Обяснете за ситуацията. Хората може да не ни следят в Фейсбук. Значи скоро, не знам преди колко време точно, бяхме ако не се Плевен. По-точно Долна Митрополия. Да, Долна Митрополия, която е... Коя база беше? 12 авиационна авиобаза. Да, град Плевен. И всъщност там ние бяхме цялото захарно семейство, в което именно и благодарение на който, наш близък човек, ние полетяхме изцяло. Тоест гледахме Батевенци как лети. Да. И освен всичко останало, Батевенци ви позволи да се качите на Да, което може би беше най-голямата емоция за нас. Самия ден беше разяснявахте, показвахте на хората. Беше ден на отворените врати в Долна Митрополия, в които вие бяхте специални гости, съответно. Докоснахте се до авиацията, до това, което работим всеки ден. Радвам се, че има млади хора, които оценяват това, което правим, което е наистина страхотно. И се надявам до година да дойдете още повече, още по-весели, още по-щастливи. И се надявам тогава да има и още повече техника, млади хора, които да ви покажат на какво наистина сме способни. Така е, ние се надяваме повече. А изтребителя кой беше?
Ел-39. Бате Венци лети на Ел-39. Нямаше да го запомня. Аз тук мога да се включа веднага с това, че съм безкрайно щастлива, че Разлог и Колията разбра, че нашия град има... Такива бисери. Да, такива бисери. Такива герои, ако може да кажем. Много лично за мен беше важно, защото въпросът от кога Разлог има пилоти за мен беше меко казано обиден. Ние имаме двама, освен бате Венци, Неговото имаме братче. бате Слави, неговото братче, Да, действащи. двама действащи пилоти, така че да. Добре, айде да почваме с въпросите. Добре, може ли да питам той все пак как се чувства, защото не мисля, че му е за първи път цялото това нещо и емоцията като цяло да снимаш. Не ми е за първи път. Така ли? Благодаря за въпроса. В момента се чувствам много по-добре, отколкото другите пъти, които съм снимали, защото съм наистина млади хора, които имат амбиции и мечти, което е много страхотно на днешно време в България. Защото всички знаем силото ежедневие в България какво е. Обаче вие наистина умеете да го разчупвате и да изстрелвате младежта в, както казваме ние, на високо. Високо. И ние си имаме крилца, нали, на логото. Да. Като малък, кой ти беше любимият супергерой? Може би Батман не беше любимия супергерой. Много си смота, Батман е супергерой. Той е антигерой, така ли? Нали знаете онова меме, дето е Купи леп? Да, с знака на Батман. Да, с бат сигнал, мисля, че се казва. Батман няма супер сили. Защо Батман? Защото, както... Аз не обичам тези супергероите, които имат сили, защото за мен това не е реално. Обаче той е човек като всички нас и помага на хората в беда. Както вие правите. Вие сте малко супергерои. Много ми хареса Честно като както Батман. отговор. Много ми хареса. Аз не ви се за да сте по-мили с него. Окей, Батман, добре. Следващ въпрос. Втори въпрос. Какво те накара да станеш пилот? Това е доста така интересна история. Аз до 12 клас наистина се чудех какъв да бъда. Първата ми цел беше да стана полицай, обаче брат му се опита да стане полицай, не стана полицай. И стана пилот. Впоследствие стана пилот, само че за полицията. Миля. И аз реших да поема по неговите стъпки, да стана пилот. Аз тогава не знаех, че ставам за полицията пилот. Чак като записах на курсант, тогава разбрах, че той е към полицията, аз съм към Министерството на отбраната и така станах пилот. Така реших да стана. Трудно беше. Покрай бата. Да, станането обаче. Доста трудно беше. То като цяло това е опасна професия. Да. Някакво. През какво минавате? Напрежение е това нещо. като цяло. Той самото кандидатстване, още там се вижда кой става, кой не става. Оставяме ли теоретичните изпити? Те са ясни, те навсякъде кандидатстват с теоретични изпити, като математика, физика. Аз като кандидатствах беше общо образователен тест, имаше всичко. Език английски и вече там идват по-трудните неща. Физическата подготовка, физическия изпит. И най-трудната част беше авиологическата комисия, която е в София в ВМА. Там 3 дена плътно прегледи, от глава до пети. Всичко. Ясно. Това малко като Формула 1, нали? Там разстава. Ами общо взето то си е, те затова им казват пилоти, нали, във Формула 1. Да, именно. Имаме сходни неща. Това актуално ли е още? Това актуално ли е още, че хора с диабет не могат да са пилоти? Актуално е все още. Все още, А въпреки... защо? Защото поради големите претоварвания, които са във въздуха, не се знае дали самия организъм ще издържи на това. Адреналин. Да. Вие сте наясно, че на висока По-скоро. надморска височина кръвната захар пада, така че вероятно това все още е спънката. Ако някак си измислят самолети, в които то има херметични кабини и така нататък, в които малко или много се избягва това, но въпреки всичко не е желателно за сега.
Но се надявам бъдеще да стане всичко възможно. Така че Радваме. да няма граница за никого. Ясно. О, следващия въпрос ми е любимия на мен. Съществуват ли захарни облаци и какви са на вкус? Ако да, вкусни са. Значи захарни облаци може да съществуват, нали? Според зависи това кой както... Все пак въображение е по-важно от знанието. Понука, брои ли се за захарен облак? Абе, брои се, ама не е хубаво да го опитваш, не? Има доста облачета, които приличат на захар, Да, знам. които са захарни. Но не съм ги опитвал, така че. Да ги опита. Да. Така, кога за първи път полетя, всъщност? Това е много двусмислен въпрос. Да, в смисъл, Физически или? Ти решаваш как да отговориш. Ти Първи ми полет от 2017 година. Тогава бях доста не толкова уверен в себе си и малко се бях притиснал за първи ми полет. Обаче инструкторите поне са много добри. Предполагат, качва се, виждаш наистина хубавото на това да си е вятър. Колко е прекрасно всъщност. То се определя с една атомна свобода. Това е точно като вашето лого с крилата, като ги разпериш и наистина да. То стана много свободен. като израза да се режеш свободно и с небели. Абсолютно. То може би и тогава беше и първи ми полет като цяло, като личност. Да. Пети въпрос. Коя е любимата ти книга? Като нещо, за което разпускаш. Аз имам доста любими книги. Обичам да чета в свободното време, най-много обичам да чета Дан Даун. Шифер на Роналдо, Ангели и демони. Предполагам, чували сте за тези книги. Да. Това ми е любимия жанр. Ние спекулирахме, че Война и мир ти е любимата книга. Не ми е. Не ми е моя. Насочвахме се към руската литература. Не. По-западно ориентирано. Какъв искаш да станеш като малък, когато порасна? Ау. Като си бил хлапе, каква е била мечтата? Както казах, винаги ме бъда да бъда полицай. Както казах, бабка ми беше любимия. Исках да помагам на хората, но стана по друг начин. Сега им помагам по хора на различен отгоре от небето. А мислиш ли, че си по-щастлив сега, ако пък по това време, което си в момента, беше полицай? Не знам дали ме разбра. Ами мисля, че няма да съм толкова щастлив, колкото сега. Yeah. Това бих го избрал всеки път. Okay. Да. Коя е любимата ти компютърна игра? Въобще имаш ли време сега да играеш? Преди имах доста време да играя. Играх доста War Thunder, това е свързано с самолети, мисля, че ако играеш компютърни игри, знаеш. Да. Ако сега ми остане време, продължавам да играя. Все още ми е любима. Но с годините все по-малко време остава за компютърни игри. А какво за теб означава да летиш? Както казах преди с една дума, свобода. Да. Тоест да си свободен. Наистина, на земята съм военнослужещ, горе в небето пак съм военнослужещ, но пък ти самолетите сте, така че... Да, друго е чувството. Чувството е наистина неописуемо. Аз трябва да ви кажа, че понеже познавам бати Венци от малък, той винаги е обичал свободата. И съвсем си е намерил професията. Аз може би за това, че избирам постоянно време. Девети въпрос. Любим спомен от ученическото ти време? Аз не бях най-добрите ученици, може би най-добрите ми спомени са от кафетата, не от самото училище. Как един недобър ученик става пилот, което е крайно отговорно и крайно изискващо да си много стриктен към себе си? Ами аз не мисля, че всичко е четене. Мисля, наистина трябва да се чете, обаче когато един човек е самодисциплиниран, възпитаван добре, не мисля, че точно училището го определя какъв да стане. Аз като курсант бях най-добрите, нищо, че накрая бях отличник. Но това просто беше течение на обстоятелствата, защото нашата професия изисква много четене. А като ученик, наистина, аз през повечето време избягах уроците.
Ама вижте как избягва да не иска да ви каже кой му е любимия спомен. Явно е нещо много тъмно. Значи трябва да кажа, че аз имам много спомени от тяхното детство. Не. Но по-добре да замълча. Знаете, това са най-хубави 3 години, когато сте ученици. Няма Гаражи там. Нека да уточним тяхно, с него, брат му и човека зад камера, Да. да Мария или бабо. Ние сме израснали заедно, така че. Това е много лошо, защото пак в разкарщина показахме, че ние не сме виновни, че познаваме толкова яки хора. Те просто сами идват при нас. Не това, защото те са яки. 10-ти въпрос. На каква музика разпускаш? Особено рок. Правилно. За мен си е. За мен си е. Добре, стрели се една песен, е така да има Кое го усещаш в момента? Е. Какъв вайб ти даваме? Коя песен? Коя песен? Сега, гледам първите шак. Не съм слушал давно. Хора, около абитуренски балове сме. Да. Не дайте, вече ще вземе да изстреляме. Дикаме само някаква група, 3D изгреш, обаче песен не Да, която е живата група. Точно това ще я питам. Така. 3D изгреш, така не казах. Не ми е това група. Добре, вземаме. Така ли? Добре, коя е най-високата скорост, която си вдигал? На изтребител? Не. Не. А, Не. Може и да не е. На изтребителя около 820 км в час. С кола... Не дей да Да казваш. спазвам аз. Кой знае кой гледа? Обичам да спазвам законите за движение по пътищата, Мисля, макар че- че аз имам глоби за превишена скорост, не мога да го отрека това. Влече ли те, когато си на земя с кола, да дигаш същите скорости като с самолет? Да, влечема, признавам си, влечема, обаче разумът тук взима своята част и ми казва, не го прави. Все пак Все трябва пак да не си сме на пример. пътя, да. Не сме във въздуха, тук има и други хора. Няма как да рискуваме здравето на другите. 12-ти въпрос. Вярваш ли в извънземни? Да. Виждал ли си ги? Доста конспиративен въпрос. Лично не мисля, че сме сами в тази голяма вселена. Все пак това само една вселена е нашата. Да, в смисъл, аз това Цялата галактика. винаги съм го мислила, в смисъл, космосът е някакво огромно място. И няма как ние да сме единствените, които да И аз така си мисля, не знам. живеем. Ама виждал ли си ги? Не съм виждал. Няма да съм срещал с извънземни, Аз за знам. което се радвам все още, че не съм виждал. Аз вярвам. Тебе не дават да казваш. О, да. Секретното. Как се хапа? Забавно е, че се престрашиха да кажат защо са задали този въпрос. Все пак пробваха се. Съжалявам. Добре, следващия въпрос е какво е герой за теб? Като един такъв. Аз Извинете. не се чувствам като герой. Добре за нас. Точно това е, мисля, че хора като вас са герои. Нещо Не. Не, те имах имаха предвид като за тях нас си ти. герой. Аз съм герой за вас. Единството, което мога да ви кажа е, нищо в момента се противореча. Наистина да наблягате на ученето, да наблягате на нещите, които сте се набелязали, да се развивате, защото България има нужда от млади хора, които наистина са отворени към новото, искат да променят. Имаме нужда от такива хора. От такива млади хора имаме нужда. И знаеш, че никога не е късно. Всъщност това, което правиш като противоречение е много благоприятно за тях, защото ти казваш, че като дете не си знаел съвсем какво искаш да правиш. В същото време сега като възрастен си даваш сметка, че това не е нещо лошо и преди малко им каза, че те трябва да преживяват неща, не само да са пред учебниците и да учат, че преживяването също учи, което е ценно за тях, тъй като са младото поколение. Или са в едната крайност, или са в другата и забравят, че по средата е нещо, което е най-ценно, че те трябва да съчетаят хем ученето но и преживяването. Което всъщност ни е като за цел. Тъй като ние това правим. Учим се да общуваме. Което всъщност се води като преживяване. Цялото захарно лексиконче дойде с тази идея. Да, именно. Защото дори това, че бяхме в Плевен заради него,
В случая си беше доста голяма емоция и преживяване за нас. И се сплотяват. Аз се надявам да имате много повече такива моменти и да видите как като съчетаеш двете неща, учене с преживяване, наистина се получава едно много добро духовно и като цяло човешко възпитание и ставате много богати на опит и на знания, понеже учите. Само между И ще успявате много напред. И наистина имаме нужда точно от такива хора, които наистина могат да променят и са разумно мислещи. Между тия въпроси аз се сетих въпроса, който в началото не се сетих. Венци, какъв ти е ранга? В момента съм старши лейтенант в българската армия. А кой е най-високия всъщност? Генерал. Защото ние тъй като нашето семейство конкретно сме много големи фенове на Stargate и всякакви такива неща, свързани отново с извънземни. Винаги ми е било интересно какви са ранговете. Много ми харесва как си казвате без бой, всичко, което сте мислили и защо сте задали тия въпроси. Трябва да има откритост. Иначе няма интервю. Да. Стреляйте. Последния въпрос, 14. От какво те е страх? Това е въпрос, който задаваме на всеки наш гост. С определена цел. След малко. Чуй. Това е доста широко хваща с въпрос. Имам доста страхове, наистина. Ако говорим професионално, не ме е страх от нищо. Професионално. Все пак професията ми го изисква. Но ако говорим в личен план, ме е страх от това близките ми да са... Искам близките ми да са добре. Всеки го иска това. Страх ме е за нашата държава също. Не искам да загубваме като нация и държава. Искам да успяваме. И се надявам хора като вас наистина да запазят това, което е. И да продължаваме все така напред успешно. Ние задаваме този въпрос на всеки наш гост с идеята да му кажем, че той от тук насетне е захаросан. Тъй като нашето мото всъщност е никога никой заради нищо не е сам. И ти вече приемаш тази титла захарче, означава, че трябва да си татуираш там до почката. Никога никой заради нищо не е сам, вече си захарче. И по този повод Вики... Бате Венци, вече си захросан от нашето семейство. Имаш униформа. Благодаря ви. Броетата. Ще я носа даже и на повече. Знам, че никога не знам. Тя не е микрофибърна. И аз имам един подарък малък, но от сърце за всички вас. Един календарчета от нашата база. Когато бяхте при нас на гости на открития ден, тогава нямах възможност да ви дам нищо, понеже видяхте, че бях ангажиран служебно. И сега искам да ви раздам на всички по едно календарче. Вие ще ги Да си дадете бъде- от другите на другите захарчета. Авиацията да бъде с вас постоянно. Да знаете, че вие не сте сами. Благодаря. Между другото много са джиджини. Не знам дали ще фокусира, няма да фокусира. Много Сигурно аз са... го подаваш. Подавам го перфектно. Може съм стара, ама знам какво правя. Така, сега какво ще правите към хората, които все пак ни гледат? Добре, извинявам се, забравихме да се абонирате за нашия канал, също да ни последвате в нашата Facebook и Instagram страница, да споделяте също, защото това е много важно, да се показваме пред много хора като цяло. За да може хората, които ни следват, все пак да се запознаят с такива герои, с които и ние имаме възможността да се запознаваме. Бате Венци, благодарим ти много, че ни показа, че хората, които летят, всъщност са доста здраво стъпили на земята и са много неизвънземни. Благодаря ви. Чао, чао! Чао!